Изложбата представя 30 живописни произведения на Георги Баев, чиято съдба и творчески път са свързани с крайморския град Бургас. Творбите на мариниста са подобрани от Сузана Карамфилова и Николай Ощавалийски. Георги Баев е един от най-значимите и ярки български художници. Определя творчеството му като явление в българското изобразително изкуство, като неделима част от пластичната култура на страната ни от втората половина на 20 век. Името на Георги Баев е свързано с преодоляване на инерциите от миналото, с стремежите към обновление и усилията за творческа свобода, характерни за края на 50-те и началото на 60-те години на миналия век. Творецът е носител на множество награди. Произведенията му са познати в Австрия, Великобритания, Русия, Никозия, Куба и на други места по света. Народният представител в 7-то Великонародно събрание свързва живота и творчеството си с Бургас, което определя тематично и смислово сюжетния диапазон на творбите му. През всички етапи на неговото творчество в центъра остава неговата голяма тема – морето. Баев напусна този свят на 18 февруари 2007 година в родния си Бургас. Изложбата в художествена галерия Стара Загора отбелязва 90 години от рождението на Георги Баев.